получих докладна записка от директор на дирекция относно проектно предложение по национален проект за споделено финансиране на инвестиционни спортни проекти. И във връзка с това искам да ви задам няколко въпроса. Първият въпрос е собствеността на терена. Може би най-напред да стане ясно за кой обект става въпрос. За стадиона. Автора на докладната записка да каже няколко думи. Става въпрос за... Да, извинявам се. Каква е по навик? Става въпрос за първичното игрище, което е малко над другите игрища на училището. Добре. И каква е собствеността? Кой докладва? Началник отдел. Не, но иска може и Виктория, нали, Установихме, че всъщност терена е общинска собственост. Добре, окей. Има ли необходимост от проектиране? Вики си пак. Значи това, че е общинска собственост, означава, че може да бъде финансиран, нали, условията по програмата. Тук госпожица Шопова може да каже, нали. Може да участва общината, не училище. Може да участва общината, може също така и да участва училището, но именно, че обекта е общинска собственост, трябва да бъде прехвърлено за използване на училището, но периодът, времетраенето на тази процедура е доста повече от останалия срок по кандидатстване към самия проект, така че сега няма да може да се случат нещата, но има предложение за започване на проектиране, за да може да бъде изпълнен проекта в следващата сесия. Добре, и колко ще струва това проектиране? Приблизително. Приблизително. Айде финансиста. Значи тук всъщност важно е да се изясни най-напред какво ще включва проекта, т.е. от общинската администрация заедно с училището трябва да се направи те нареченото техническо задание. Какво искаме да представлява игрището? Ще има ли седалки за зрители? Ще има ли съблекални? Има ли възможност това всичко да се вмести в този терен? И когато се изясни обхвата на проекта, тогава, нали, можем вече да преценим колко ще бъде финансирането. Сега инженер Иванова може би от други сходни обекти. Под 50 хиляди. Не, може би едно такова проектиране на около 10-15 хиляди лева. Само проектиране. Само проектиране. Няма да стигне. Ами, нали, говоря без ДДС, може би ДДС-то тя на 20 хиляди, така, мисля, че не е нормална цена. Добре. Получи една димка да трябва много. Добре, значи да кажем 20-25 хиляди биха били достатъчни като средства за проектиране, ако се наложи, после допълнително ще се искат. Господин кмете нататък. Трябва ли да се прави обществена поръчка? Кратко, точно ясно. Ние имаме ли тези средства в бюджета? Не, само секунда, значи не трябва да се прави обществена поръчка, защото когато е до 50 хиляди лева за даден обект, сумата без ДДС, тогава може да се възложи директно, което, нали, пък дава възможност по-бързо да се случат нещата. Тоест в рамките още на тази година можем да сключим договор за проектиране. Имаме ли ги тези средства в бюджета? Отново се надявам. Господин Димитров. Все пак събирам за концерт на Бионс. Да намерим. Се покажи.
За сега имаме желание. Главният инженер това да се включи. Няма това на проверка за мината на аеропорт. Извинявам се, аз съм това. Добре, ами да помогнем в такъв случай. Щом не сте го обсъждали. Значи такива средства за проектиране Силве? Обсъждане е въпроса, просто колегата се смути. Значи, тъй като независимо, че за проектиране, в един момент ще настъпи време за строително-монтажни работи, обектът трябва да бъде включен в инвестиционната програма. Към настоящия момент може да бъде включен след компенсирани промени и одобрение от Общински съвет. С източник на финансиране най-вероятно целева субсидия за капиталови разходи. Добре, и ако ми позволите само да поясня нещо, инвестиционната програма е може би тази част от бюджета, която гражданите най-добре усещат и са най-заинтересовани, защото по нея се финансира строителството на нови обекти и извършването на основен ремонт. Тя се приема заедно с бюджета в началото на годината, като преди да се приеме бюджета има обществено обсъждане. Това обществено обсъждане могат да присъстват всички граждани, да дават предложения. След малко и господин кмета ще ви каже какво коментирахме с него. И другото, което е, че инвестиционната програма в продължение на годината може да се изменя по начина, по който е приета, т.е. с решение на Общинския съвет, както се приема и бюджета на общината. Като за целта трябва от някой обект да се намалят средства, за да се включи евентуално друг обект, както в случая говорим, нали, за проектиране. След като се направи вече проекта, нали, ще се търсят средства за финансиране, защото ще бъдат необходими доста финансови ресурси. Тази национална програма, по която ще се кандидатства, ако бъдат одобрени средствата вече за строителство, тези средства също се включват към инвестиционната програма, макар и вече с друг източник на финансиране, но да не навлизаме толкова в дълбочина, ще стана сложно. Добре. Каква е процедурата? Тоест, какво трябва да се направи следващо? Да. Предложение до Общински съвет. Добре. И кога ще има заседание на Общински съвет? И в какъв срок? Господин председател. На месец ноември ще обсъждаме какво ще правим с общинската собственост. Дали трябва да се строи игрище или нещо друго да се строи. Браво. Последното, следващото ни заседание ще бъде на 31 октомври. Да, 31 заседанието ще бъде на 31 октомври, когато се съберем всички пете комисии, да обсъдим дали някой е съгласен с предложението, дали някой е против това предложение, за да можем да се съгласим с мнозинството. Значи 31 октомври. Добре, сега господин кмете трябва да постави срок за изготвяне на предложението. И той ще помогна малко, защото това не сме го говорили. Заседанието е на 31 октомври. Тогава са и комисиите на Общинския съвет. Общинските съветници по принцип получават материалите няколко дни по-рано, обикновено петъка преди седмицата преди заседанието, но тъй като ще е необходимо и кмета като внасящ предложението да се запознае с него, обикновено тук 2 дена предварително даваме срок за изготвяне на предложението и изпращане до кмета на електронна поща. Той може после да има въпроси, да иска някакви корекции да се направят, така че тук 22-23
поставя срок и кой ще изготви предложението. Когато се поставя една задача, трябва да има срок и отговорник. В идеалния случай. Кой ще изготви предложението? Питайте, ще ти кажа, колеги. Кой желая? Кой отговаря? Кой отговаря за предложението за компенсирани промени? Единия и другия е главния инженер. Йоан. Главният инженер и финансиста изготвят предложението, внася се в Общинския съвет, гледа се на комисии, след което се гласува на сесия. И в общи линии това е началото на процеса. Ще искате ли допълнителна информация от директор Минчев за идеята? Ами ние говорихме с него и той сподели, че идеята му е сутрин преди обед до приключване на часовете, то да се използва от учениците, след това да се използва и за масов спорт, спортните клубове, за състезания, за турнири, така не само за ученици. Трябва да се обсъди. И нещо, което беше засегнато в докладната записка, дали това е най-целесъобразното предназначение на игрището, дали не може да се ползва за нещо друго. И господин кмета ми зададе един въпрос, първият въпрос, за който ме попита, като си говорихме преди да дойде докладната записка. Ако искаш... Може ли да стане паркинг? И аз получих същия въпрос. Проблема има с паркирането на автомобилите на учениците, които ходят на училище с коли. И къде евентуално може да се направи паркинг. Хайде тук импровизираме вече. Чухте ли реакцията на архитект Попов? За да могат да го ползват паркинга целогодишно, подземе, от игрите. Предложение, може би Може ли? ще го споделиме. Ама добре, давай. Нали, ако коментирайте това, което обсъждахме. Може, ако дали би могло възможно... Има предложение, направо казваш. Да се изгради открит фитнес, както е на площадката на парка Лето, тъй като там е доста посещаван, но има много от учениците, които са пътуващи от селата и околията и предполагам, доколко съм запозната, в техните населени места няма такива съоръжения. Дали би могло възможно да бъде съставен такива съоръжения да бъдат поставени на това игрище? Когато говорихме с господин Минчев, той зададе същия въпрос. Би било възможно да се постави. Единични уреди за фитнес открито на територията на комплекс за училище. За древното игрище ли става въпрос? Не, територията На удобно място в Да. имота на училище. Да. Ами, господин кмете? Трябва да обсъдим. Обаче предложиха ми друга идея. Има някъде около квартал север общинско място, общински терен, който може да използваме спортна площадка. Нали, то едното не пречи на другото. Но може и две. Нали, като става въпрос за спорт и за здравето на подрастващото поколение, ние наистина обсъждахме с господин кмета за квартал Север. Там мисля, че над защитеното, над ЦНСТ-то мисля, че имаше архитект Попов, имаше някакъв общински терен остатък. Там имаше и започнато проектиране за една площадка с размери за баскетбол. Там би могло и сега дали за баскетбол, дали за фитнес, вече зависи от това колко площ имаме. Друго, което също трябва да се съобрази, че там има предложение за изграждане на тротуари, които са покрай
подхода към гробищния парк, поне от едната страна, така че това е въпрос, който трябва да го обсъдим тук в общинската администрация, реален въпрос, който стои. А иначе, господин кмета, говорихме, че има в момента едно спортно игрище, което е долу на нивото, където се строявате там при училищни тържества. Още едно ниво горе, което е асфалтовата площадка, която в момента не е най-доброто решение за спорт. Ако се случи това, което горе ще се прави на тревното игрище, би могло в бъдеще да се мисли за оползотворяване на долната спортна площадка. Защо не една част, ако е необходимо малка част за паркиране и вече за спорт, но въпрос на обсъждане на целесъобразност. Но когато вече се осигури другото игрище да се направи и в зависимост от това как е натовареността на часовете по физическо възпитание и колко игрища са необходими, нали, не е толкова лесно да се каже това го правим паркинг, нали, зачерпваме спортната площадка, даже никак не е целесъобразно. Защото аз казах на господин кмета, ни на времето нито ни караха на училище с коли, нито ходихме с коли, още по-малко. Тичахме на асфалта и въобще не. Тако румени за смени, които се научили да тренира. Качваме на стотей стъпала и после имаше утренна ветерина. Да. Физиотерапия. Да. Да се разбиши. И по физкултура се играеш с специална униформа екип. Това, което коментирахме, нали, в нашата среща, че в момента ще започнат процедурите по подготовка на бюджета. И наистина такива предложения, нали, за единични фитнес уреди са абсолютно допустими и възможно да се случат, както и това, което е на където се случи благодарение на присъствието на млади хора на общественото обсъждане на бюджета. Са на открито. Да, те внесоха като предложение на подобна среща. Така че, нали, може такива инициативи, просто трябва да има действия от ваша страна. Всеки един може да дава предложения и начини за реализация. Нали, това е... Да бъдете активни. Трябва да бъдете активни, да. Да си споделяте идеите, да ги представяте смело. Да се обединявате с идеи. И, нали, другото, извинявам се, което коментирахме, това е вече поддръжката на всички тези неща, които се правят, и този голям проблем с вандализма. Нали, който ви разбрах, че и вас много ви вълнува, защото вие не сте от тези, които трошат. Но трябва да намерим някакъв начин да се справим с този проблем. Може ли аз да допълня нещо, че когато коментирахме целесъобразността, единият от въпросите беше, ще може ли училището да го поддържа това нещо в последствие. Каквото и да се реши да се направи. Да, тук вече трябва да се прецени какъв да бъде вида на настилката, нали, това е част от техническото задание за проектиране. И да се съобрази изкуствена настилка или тревно покритие. Тревното покритие изисква постоянно поливане, валиране, грижи. Горение. Да, и е доста скъпо като поддръжка. Така че също трябва да се прецени. Добре, докъде стигнахме сега? Ще се прави предложение за компенсиране промени и ще проектираме. Нали така? Това е реалният резултат от днешния ден на ученическо самоуправление и на 31 октомври заповядайте на сесията от 15 часа да чуете всъщност и да видите на практика как се случват нещата в Общинския съвет с обсъждането на предложението. Ще дойдете ли? Поне председателя на Общинския съвет. Който има желание. Заседанията на Общинския съвет са отворени за присъствие на граждани, организации, също и заседанията на комисиите. Всичко се публикува предварително на сайта и като материали, така че може да се запознаете. И ако имате въпроси, задавайте. Не само във връзка с това предложение. Като цяло от
това, което видяхте и бяхте участници днес? Аз имам едно предложение. Започнахме срещата с едно представяне от тяхна страна. Хубаво е да я завършим пак с тяхно изказване за впечатление. Обратна връзка. Обратна. Да. Това щях да предложа, а нека първо въпросите да чуем. Като въпрос нямаме, обаче искам само да спомена. Днес, освен че последихме цялата организация и работа, която се случи по дадения проект, имаме снимки, видео за снимане, което ще бъде после публикувано в страниците на Община Елена. Искаме само да ви кажем, че вече имаме една нова страница в Инстаграм, с която ще се опитаме или опитате да достигнете до повече млади хора, защото в тези дни, тези години младите са основно в Инстаграм, вече Фейсбук подмина и затова имаме... Имаме първи публикуван пост и може да влезете, ако имате желание, да последвате страницата. Елена Савиче Хак се казва, иначе може и като Община Елена да я намерите. Елена се вижда пак на български, иначе Община Елена. Който няма Инстаграм, Който няма да си даде телефона да го инсталирате. Добре, други въпроси? Какво ви беше интересно? Това ще минем всеки да си каже. Аз искам само обаче нещо да споделя. С господин кмета обсъдихме в отговор на един негов въпрос, т.е. аз го информирах, че имаме два разработени проекта, които засягат района на парк Калето. Единият е за изграждане на два паркинга и пътна връзка между тях. Единият паркинг зад старите съвлекални, другия долу до тренировъчното игрище. Това е единия проект. И другия е за цялостно облагородяване на парка лето-алейна мрежа, растителност, т.н. Дал съм количествените сметки на господин кмета, ще му останат за спомен, може да ви даде да видите колко много неща трябва да се случат. И много ми беше интересно оперативката, която направихте горе в залата 311 на техническа служба. Хайде разкажете на вашите колеги за това, което се случи там. Главният инженер, главният архитект, директор устройство на територията. Започнахме да обсъждаме всъщност как наистина, какви са стъпките за съставянето на един проект, каква документация е нужна, какви са сроковете. И видяхме, че някъде има спънки, това също води до увеличаване на сроковете и влязохме в една реална ситуация. Как действително се случват всички тези проекти, които наяве сме видяли в град Елена през времето. Добре. Добави нещо. Главният инженер. Всъщност, ние почваме вече с обратната връзка. Нали, Симонка каза нейните впечатления. Вики, хайде сега, всеки да я посочвам подред, всеки просто да сподели кое му е било най-интересно, с какво се е занимавал, какво му е харесало, какво му е станало ясно. Нещо да ни посъветва. Разбира се, да. Мен учили как работната динамика на председател на Общинския съвет. Значи, някой да отправи предложение към общината, после председателя разглежда, свиква събрание с 5 комисии, разглеждат предложението, какво да се направи, дали е за, дали е против, дали се въздържа. После секретаря отпечатва документа, секретаря изпраща документа на председателя на Общинския съвет. Той
председателя разглежда документа дали съвпада с неговите или нейните виждания. Ако е съгласен или съгласна, се подпечатва и се подписва. Ако ли не, връща документа на секретаря. Браво. Да. Така е. Нищо не става с едно штракване, както някой от вас преди малко каза. Да. Добре, други? Може би всички разбрахме колко е отговорно, защото трябва да се предвиди на всеки детайл, както каза, когато излизат на някакви извънредни такива някакви спорти. Може би всички разбрахме колко е отговорно и това зависи от всички вас, днес и от нас, доколкото сме се включили. И да, просто не е лека работа. Има много грешно впечатление от общността, така да кажа, колко лесна всъщност е работата. Точно тя, както каза, е изпълнена с страшно много отговорност всъщност. И е редно, важно смятам за нас по-младите и за следващите ученици, наистина да се докоснат действителност каква е обстановката, за да бъдат наясни и да няма спекулации и клюки, дори да ги наречем. То като работиш в определена сфера на община е доста по-отговорна работа и се взема усилия. И дали ако разглежда някакво предложение, то да има събрание да разгледа дали някой е съгласен, дали някой не е съгласен, дали да се реализира това предложение, дали да вземем решение. Това е много важно. Смятам, че всички институции имат големи отговорности, днес сме се докоснали до тази институция. Това, което си говорим, трябва да се уважаваме взаимно, всяка една професия е важна. Абсолютно. Добре. Други? Айде, говори си! Не се притеснявайте. Беше ли ви интересно? Да. Някой има ли желание да остане общинар след време? Някой иска да се кандидатира за кмет? Дали останете? Точно пари за Бионсе. Айде кажете сега за Бионсе. Колко пари са необходими за Бионсе? Ще отиде на стадион някъде. Докато си говорим, ще получите по още един подарък. Подай след. Флашките са от местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетните и непълнолетните, на която председател е госпожа Десислава Шопова. Те вече не са платени на местната комисия. Са на 18. Те ще бъдат активни на изборите. И това коментираме. Гласувайте. Наистина гласувайте. Господин Лозев, може да дадете на флашка на юриста. И аз съм непълнолетен. Не е безопасно.
Не виждам добре. Не, господин Кмет, някакво обобщение. Значи този бележник, който е във връзка с честването на 100 години от смъртта и 165 години от рождението на Теодор Теодоров, който е... Някой може ли да каже? Първият речен, който е станал министър-председател. Браво! Два пъти министър-председател, много пъти министър с различни ресори в различни правителства. И това може би, което сте учили по история и трябва да ви остане, ако едно нещо запомните за него, е, че отказва да подпише Ньойския мирен договор, който е с много тежки условия за България. Нали, историята разказва, че счупва химикалката, с която трябва да подпише и си подава оставката като министър-председател. След това е съден, лежи в затвор и така нататък. Но наистина велик еленчанин. Предстои мина националната конференция, която беше преди седмица, може би. Да. Тези бележници са от нея и предстои... Те присъстваха. Да. Част от... Ама аз... Да, вярно. И бяха там на конференция. Вярно, че една част бяха и всъщност предстои да се постави без паметник. Който отново е задача нашето момент. Не очаквах работата в общината да е толкова натоварваща, да се изисква толкова голяма организация и в интерес на истината всеки зависи от всеки. Тук сме да се помагаме. Да, абсолютно. Няма как да се работи, когато някой има лоши отношения с някой друг. Това забелязах. Комуникация трябва да има. Комуникацията е най-важна. Трябва да се говори. Да, заповядайте. Аз като ръководител на групата искам да отправя благодарност към всички вас за това, че допуснахте учениците днес тук, те да се докоснат до вас, до вашата работа и всъщност наистина да видят и от другата страна какво е, защото както Вики каза, обществото има едно друго мнение за работата, докато вече те наистина се увериха, че никак не е лесно, сериозно и отговорно. Благодаря ви за топлото отношение, за това, че наистина отделихте време за тях. Това ще остане един много добър спомен в съзнанието им. Естествено и за подаръците и се надяваме това да се случва всяка година, наши ученици да бъдат част от вашия екип и да се докоснат до работата ни. Винаги сте добре дошли. Сега, ако имате ли някакви други въпроси, нещо да кажете? Аз моля господин Кмета само за 2 минути да дойде с мен и с пиара да уточним нещо. И след това да слезем долу всички за една обща снимка пред